Здравейте! Добро утро, прекрасни слънчеви хора! Изобщо не се повличай по това, че навън няма слънце днес. Запали слънцето в сърцето и това е най-важният фактор, който да направи слънчев твой ден. Така че аз вярвам, че с тази информация, с която ще изгре сега, ще допринеса още повече, така че да изгре слънцето и в днешния ден. В миналото лайфче си говорихме за закона, за вибрацията, за законите на Вселената, за енергиите, които управляват всичко, което е около нас, онези неща, които ние тепърва започваме да откриваме и като че ли дълги години наред така забравяхме, пренебрегвахме и дори по-скоро се правихме, че не съществуват. Да, всяко нещо в Вселената, всяко нещо, което се намира около нас, независимо дали го вярваме или не, то има своя честота на трептене. Има своя вибрационна същност, която излъчва и създава поле на вибрация, което започва да привлича към себе си още неща от същата честота на вибрация. И именно по този повод е онова, което ще ти кажа сега. Последният ни семинар за годината, а именно защото нашите семинари са едни такива много специални събития, в които се привличаме, в които се срещаме и в които комуникираме хора, които имат подобна честота на излъчване, подобна честота на вибрация. И затова толкова мощни са тези събития. Не мога да ти опиша какви хора срещнах на предишния ни семинар. Нямам търпение за следващия, който предстои. Той ще се случи буквално след няколко седмици, на 23-24 мисля, че ноември. В края на ноември, когато завърша лайфчето, ще пусна, разбира се, линкче към събитието, събота и неделя. Този път обаче ще приключенстваме в един прекрасен град. Отиваме на ново място в Стара Загора. Именно в сърцето на Стара Загора ще бъде прекрасното местенце, където, което ще бъде като така нашето убежище, което ще ни приюти за тези два дни, в които ние ще имаме възможност да споделяме наистина фантастични истории, фантастични вибрации, да учим невероятни неща. Така че Стара Загора, 23-24 ноември, последният семинар за годината с мен. Наистина нямам търпение да срещна всички вас, тези прекрасни същества, за които непрекъснато ви разказвам. И това, за което непрекъснато разказвам, че наистина моето ежедневие буквално е изпълнено с чудеса, защото толкова много невероятни истории срещам, толкова много ме вдъхновяват, толкова много ми показват, че всичко това, което правя, има огромен смисъл за толкова много хора. Наистина нямам търпение и за това исках днес, в този не много слънчев ден, да ти съобщя тази супер, супер, супер слънчева новина. Имаме среща и то съвсем, съвсем скоро. Така че уверена съм, че много от вас в момента подскачат от щастие. Наистина това ще направи деня им още, още по-прекрасен и пълен с вълшебства. Да, само го пожелаваме и нещата се случват с лекота. Така правим ние. А сега ти пожелавам истински да почувстваш как събуждаш слънцето в теб. Защото какво е времето навън, не зависи от това дали слънцето го виждаш или не, защото то винаги е там. Дори да не го виждаш в момента, ти няма как да не си абсолютно уверен, че слънцето е там зад облаците. То грее някъде, грее в някаква определена част. Но дори да не го виждаш, ти имаш силата да налееш със слънце, със слънчеви емоции, със слънчеви усещания целият ден, който предстои. Ето такъв да бъде денят ти. Слънчев, меден и много дъгичен. Вълшебен ден! До скоро! Чао, чао! Нямам търпение да се видим и да приключенстваме отново. Чао, чао!